Аз най-напред искам мое име, от името на моето семейство, не мога да отговарям, да благодаря на госпожа Йонкова, да я поздравя за коража, който има, да дойде от големия град, от голямата община, сработи се с хората и има коража да се кандидатира за кмет, с което пък ще ни даде малко самочувствие и на една голяма част от населението на Гатово. Пожелавам успех, дано всичко и не само за кмет, но и на листата да влязат повече съветници, да се борят за интересите на голяма част от общината. А на госпожа Манолова също искам да благодаря, както отбеляза госпожа Йонкова, тя е... В никакъв случай няма да е моето последно посещение. За съжаление, доколкото си спомням, не съм идвала в Ветово, не съм минавала през Ветово. Прочетох и се информирах основно за проблемите, които като погледнем, че Каолин е наблизо, можем да си представим какви са. Очакванията да има някой индустриален гигант за мащабите на България обикновено са свързани с това да има високи възнаграждения, хората да са доволни, семействата да живеят добре и заможно според българския стандарт, но това никога не е така. Всички тези колосални за нашите представи инвестиции в крайна сметка водят до едно единствено нещо, до икономически печалби на техните собственици. На работниците се дават стотинки в сравнение с труда, който полагат и за съжаление огромната част от тези производства унищожават околната среда. Тровят въздуха, тровят почвата и го правят безнаказано, правят го напротив със съдействие, от които се нуждае нашата общност. Нашият приоритет е да се борим за улесняване на достъпа до образование, здравеопазване и социални услуги. Желаем също така да насърчаваме предприемачеството и икономическия растеж в нашата община. Искаме да създадем работни места и възможности за развитие на нашите граждани. Оптимистично се надяваме на вашата подкрепа и доверие, за да можем да работим заедно за по-добра община. Нека съвместно изградим благополучно и устойчиво бъдеще за нас и за следващите поколения. Водач на листата за общински съветници и кандидат за кмет на община Ветово е адвокат Антонета Стоянова Йонкова. С преференция 101. Много обстойно в началото казах какви са нашите цели. От 6 месеца, заедно с общинските съветници и част от хора от предизборния щаб, ние обикаляхме всички населени места, споделяхме нашите идеи, слушахме гражданите и взехме някои решения, които можем да подобрим живота в община Ветово. Жителите на община Ветово, за съжаление, непрекъснато биват заплашвани, в това число и части от общинските съветници, които са в листата, от други политически сили, чрез предлагане на пари, психологически атаки, че ще останат без работа, че няма да се намерят място в общината, което, за съжаление, говори много лошо за тяхната политика. Ние от левицата не сме против нито една политическа партия, не сме против определени личности. Ние сме за това общината, жителите на общината да изразяват своето мнение открито, да бъдат